Специално диджей Любомир. От Васко големия мъж и от неговата съпруга, неговата шефка, специално за своя брат за кораба и още 50 точки за оркестъра. Яшаме Васили Саркашени от Екочарока Таварату. Значи oczywiście branie muzyczka hej! Oğlumu, o tegero. От Васко и от неговата шефка, неговата съпруга, специално за чорбажите, да се ви живи за Василе. Айде, машина! Не става само с ядене, иска си парички. От Васко, големия мъж, 50 точки за Стоян машина. Стилярне машина. 200 точки общо за оркестъра. От Васко, големия мъж и от неговата шефка. За Боянка, за шефката. За кораба, който никога не потъва. И от Боянка специално за своето братче, за Васко и за своята сестричка, за шефката. Айде! Още може! И от Васко Алто за своята шефка. Специално Само шефове!